видиш как душата ми кърви. Нямаш ли очи, как сега ми тежи? Къде си ти, за мен забрави ли? Рано в неделя на празник камбаните бият. Всички на черква отиват на Бога да се помолят. А аз със сълзи на очи отивам да го попитам с какво заслужих да ми тежи, с какво заслужих да ме боли. Господи, като погледна живота си, все едно гледам стъпки в пясъка. До моите стъпки Твоите виждам. Двойни следи сме оставили до сега. Но защо? Но защо само едни стъпки в пясъка виждам в моите най-трудни дни? С какво те разсърдих, Господи? Къде съм сгрешила? Защо ме наказваш, кажи? Тогава Бог ме погледна с любов, с ръка изтри сълзите ми и тихо, тихо ми каза: слушай ме, мое мило дете. С теб съм всеки миг, всеки час, всеки ден. Обичам те и закрилям те, дори когато не вярваш в мен. А в твоите най-трудни дни стъпките в пясъка са само едни. Не защото не съм до теб, не защото наказвам те, а защото със свито от болка сърце през трудното, мило дете, аз те нося винаги на ръце. Изгубя се и край мен света срива се. Щом не виждам път, а от път нозете ми кървят. Не ме е страх, знам до мен си ти. Благодаря ти, мой Господи. Нека тази свеж днес за теб гори. Благодаря ти, мой Господи. Благодаря ти, мой Господи.